Сега ще дадем думата на кмета на района Йордан Николов. Сержанти. Заедно с рицарите в боя са влизали много други войни с неблагороден произход. Това са професионални войници, наричани сержанти, различни наемници, както и много обикновени наборни войници. Тъй като броните са били прекалено скъпи, те са били по-леко бронирани, с части от ковани брони, плетена ризница и платнени доспехи. Те са съставлявали по-голяма част от войската и са поддържали рицарите в битка. Коситите са по-слабо бронирани от рицарската войска. Понякога носят само платнени доспехи, които ги предпазват по-слабо от металните, но за сметка на това са по-леки и ефтини. Често единствената метална защита по тях е бил шлемът. По това време коситите са професионална наемническа войска, която прилага революционна за периода пехотинска тактика, а именно използването на тежки бойни каруци като полево укрепление. Тези войни разполагат с голям набор от оръжия, което им позволява голяма гъвкавост в боя. Освен традиционните за близък бой оръжия, както и лукови и арбалети, коситите са едни от първите, които масово използват огнестрелни оръжия. Спахии. Тежко въоръжените османски благородници се наричали спахии. Подобно на рицарите, те също са покрити с желязо по цялото тяло, но доспехите им са комбинация от метални плочки и тълки. Защитата, която предоставят тези доспехи, е не по-малко качествена от тази на западните брони. Въоръжението им се състои от сабя и голям кръгъл метален щит. Противно на разпространеното мнение, Османската империя, ятаганът, започва да се използва доста по-късно, в края на 16 век. Еничари. Еничарите са били елитни професионални части в османската войска, набирани от християнските народи в империята. Името им произлиза от турските думи Йени Чери, което означава нова войска. Те са революционна за времето си военна единица и представляват първата изцяло професионална държавна армия. Макар и като цяло леко въоръжени, техният успех в боя се дължи на дисциплина и добро обучение. Характерно за тях е изграждането на полезни укрепления, които се състоят от ровове и набити заострени колове. Основното оръжие, което използват и за тях, е лъкът. Азеди. Този тип войски са наемани от местните управници, а не директно от султана, и се състоят както от мюсюлмани, така и от християни, българи, гърци, сърби и други. Азедите християни са облечени с типично местно въоръжение, в случая с пластинчат доспех или ризница от тълки. Въоръжени с дървени щитове, едноръчни мечове, брадви и бозогани. Всички оръжия и доспехи, които видяхте дотук, са максимално точни и функционални копия на музейни експонати, изработени от нашите майстори. Оръжията, които ще използваме във възстановката, са затъпени с цел безопасност, но тези, които са се използвали през средновековието, са били остри и изключително смъртоносни. Сега ще ви направим малка демонстрация с бойни оръжия върху различни цели. Трябва да
Мечът е оръжие, познато още от древността. През вековете то неспирно се е развивало и променяло, адаптирайки се към нуждите както на бойното поле, така и на цивилния живот. Популярен мит, свързан с мечовете, е, че теглото им е било голямо. В действителност, теглото на повечето средновековни мечове е било между 1 и 2 кг. През късното средновековие мечовете са вече във върха на развитието си, превръщайки се в едно бързо, леко, повратливо и смъртоносно произведение на изкуството. Изкуствата им са предназначени така и за мъщани и са способни да нанесат ужасяващи рани на незащитен противник. На изток също са имали своите еквиваленти на меча. В Османската империя сабята е била много разпространено оръжие, неотстъпващо на западните си аналози. С развитието на оръжието, освен за една ръка, се появяват и мечове, използвани с две ръце. Това позволява да се използват по-дълги остриета и да се нанасят по-мощни удари. Армията на турците била подредена последният начин. В центъра – еничерите, строени в каре. В средата на еничерското каре бил султанът със свитата си. Пред еничерите била кавалерията, разделена на два корпуса. Дясно крило – европейската част на султанските владения, командвана от пашата на Румелия, Дауд, и ляво крило – азиатската конница, водена от пашата на Анадола, Караджа. Най-отзад се намирал турският лагер с товарни камили. Под възвишенията на Франгенското плато били позиционирани нередовните отряди на кавалерията. Кръстоносната армия била разделена на 3 части. Корпусът на лявото крило се състоял от 5 унгарски бандери и бил най-многоброен, почти половината от кралската армия. Командвал ги Михай Силаги.
центъра се сражавало унгарското и полското рицарство, командвано от Владислав III Ангелов. Дясното крило се състояло от влашка лека кавалерия, 3 бандери на епископите и кръстоносците на кардинал Чезарин. Извън фронта на войската били разположени бойните коли. Битката започнала с атака на османските крила. Лявото атакувало десния християнски фланг и пробивайки редиците, достигнало до Вагенбурга. Коняги се притекал на помощ и отблъснал атаката. През това време дясното османско крило нападнало унгарските войски, но срещнало силен отпор. Докато най-накрая християнските крила не успели да отблъснат османското нападение.
Не знам къде. Само не, днеска не сме се виждали. Значи следната беше. Принципно трябва да се видим, ама не съм се видим. Аз ще му звънна. Владислав, възползвайки се от благоприятната ситуация, решил да приключи битката с един решителен удар, като убие самият Мурат. Той се стъпна от необмислена атака към султана и личната му охрана. Когато кралят бил съвсем близо, звъненът бил повален, а той самият засечен от еничерите. Тази смърт решила изхода на битката. Бил направен неуспешен опит за прибиране на тялото на краля. Конядин, трезво отчитайки настъпилата промяна, виждайки, че не може да спечели победа, дал заповед за отстъпление. Укрепилите дълбоко в тила чести косите начало с хетман Чейка били оградени от противника.
Влагането си бил атакуван с огън. Да. На бойното поле останали ближе 10 000 бойци от съюзническата армия и над 20 000 противникови войници. Отстъплението на кръстоносците през Добруджа и Влахия към Унгария продължило няколко дни. Много войници загинали, застигнати от турски потери. След нея, османската държава укрепва вътрешно и увеличава бойните си мощи. През следващите десетилетия завършва завоевяването на балканските страни и застрашава държавите в Средна Европа. Нашите земи стават изходна база за следващи османски завоевания. Едва след повече от век,
Османската империя била спрян чрез битките при Малта, Лепанто и Виена. Сержанти. Заедно с рицарите в боя са влизали много други войни с неблагороден произход. Това са професионални войници, наричани сержанти, различни наемници, както и много обикновени наборни войници. Тъй като броните са били прекалено скъпи, те са били по-леко бронирани, с части от ковани брони, плетена ризница и платнени доспехи. Те са съставлявали по-голяма част от войската и са поддържали рицарите в битка. Коситите са по-слабо бронирани от рицарската войска. Понякога носят само платнени доспехи, които ги предпазват по-слабо от металните, но за сметка на това са по-леки и ефтини. Често единствената метална защита по тях е бил шлемът. По това време коситите са професионална наемническа войска, която прилага революционна за периода пехотинска тактика, а именно използването на тежки бойни каруци като полево укрепление. Тези войни разполагат с голям набор от оръжия, което им позволява голяма гъвкавост в боя. Освен традиционните за близък бой оръжия, както и лукови и арбалети, коситите са едни от първите, които масово използват огнестрелни оръжия. Спахии. Тежко въоръжените османски благородници се наричали спахии. Подобно на рицарите, те също са покрити с желязо по цялото тяло, но доспехите им са комбинация от метални плочки и тълки. Защитата, която предоставят тези доспехи, е не по-малко качествена от тази на западните брони. Въоръжението им се състои от сабя и голям кръгъл метален щит. Противно на разпространеното мнение, Османската империя, ятаганът, започва да се използва доста по-късно, в края на 16 век. Еничари. Еничарите са били елитни професионални части в османската войска, набирани от християнските народи в империята. Името им произлиза от турските думи Йени Чери, което означава нова войска. Те са революционна за времето си военна единица и представляват първата изцяло професионална държавна армия.
Макар и като цяло леко въоръжени, техният успех в боя се дължи на дисциплина и добро обучение. Характерно за тях е изграждането на полезни укрепления, които се състоят от ровове и набити заострени колове. Основното оръжие, което използват и за тях, е лъкът. Азеди. Този тип войски са наемани от местните управници, а не директно от султана, и се състоят както от мюсюлмани, така и от християни, българи, гърци, сърби и други. Азедите християни са облечени с типично местно въоръжение, в случая с пръстенчат доспех или ризница от кълки. Въоръжени с дървени щитове, едноръчни мечове, брадви и бозогани. Всички оръжия и доспехи, които видяхте дотук, са максимално точни и функционални копия на музейни експонати, изработени от нашите майстори. Оръжията, които ще използваме във възстановката, са затъпени с цел безопасност, но тези, които са се използвали през средновековието, са били остри и изключително смъртоносни. Сега ще ви направим малка демонстрация с бойни оръжия върху различни цели. Мечът е оръжие, познато още от древността. През вековете то неспирно се е развивало и променяло, адаптирайки се към нуждите както на бойното поле, така и на цивилния живот. Популярен мит, свързан с мечовете, е, че теглото им е било голямо. В действителност, теглото на повечето средновековни мечове е било между 1 и 2 кг. През късното средновековие мечовете са вече във върха на развитието си, превръщайки се в едно бързо, леко, повратливо и смъртоносно произведение на изкуството. Мечовете им са предназначени така и за мъщани и са способни да нанесат ужасяващи рани на незащитен противник. На изток също са имали своите еквиваленти на меча. В Османската империя сагата е била много разпространено оръжие, неотстъпващо на западните си аналози. С развитието на оръжието, освен за една ръка, се появяват и мечове, използвани с две ръце. Това позволява да се използват по-дълги остриета и да се нанасят по-мощни удари.
Армията на турците била подредена последният начин. В центъра еничерите, строени в каре. В средата на еничерското каре бил султанът със свитата си. Пред еничерите била кавалерията, разделена на два корпуса. Дясно крило – европейската част на султанските владения, командвана от пашата на Румелия, Дауд, и ляво крило – азиатската конница, водена от пашата на Анадола, Караджа. Най-отзад се намирал турският лагер с товарни камили. Под възвишенията на Франгенското плато били позиционирани нередовните отряди на кавалерията. Кръстоносната армия била разделена на три части. Корпусът на лявото крило се състоял от 5 унгарски бандери и бил най-многоброен, почти половината от кралската армия. Командвал ги Михай Силаги. В центъра се сражавало унгарското и полското рицарство, командвано от Владислав III Ягелов. Дясното крило се състояло от влашка лека кавалерия, 3 бандери на епископите и кръстоносците на кардинал Чезарин. Извън фронта на войската били разположени бойните коли. Битката започнала с атака на османските крила. Лявото атакувало десния християнски фланг и пробивайки редиците, достигнало до Вагенбурга. Коняги се притекал на помощ и отблъснал атаката. През това време дясното османско крило нападнало унгарските войски, но срещнало силен отпор.
докато най-накрая християнските крила не успели да отвършат в масата нападение. Нет, нам конечно. Само не, ну что не смешно, что не смешно, правильно се видим, но не съм чувствал. Знаеш, му звънна? Владислав, възползвайки се от благоприятната ситуация, решил да приключи битката с един решителен удар, като убие самият Мурат. Той се встъпна от необмислена атака към султана и личната му охрана. Когато кралят бил съвсем близо, Ваненът бил повален, а той самият засечен от еничерите. Тази смърт решила изхода на битката. Бил направен неуспешен опит за прибиране на тялото на краля. Конянин дрезво отчитайки настъпилата промяна, виждайки, че не може да спечели победа, дал заповед за отстъпление. Укрепили се дълбоко в тила чести в усите начало с хетман Чейка, били оградени от противника.
Влади на посетите бил атакуван с огън. Да. На бойното поле останали ближе 10 000 бойци от съюзническата армия и над 20 000 противникови войници. Отстъплението на кръстоносците през Добруджа и Влахия към Унгария продължило няколко дни. Много войници загинали, застигнати от турски хотели. След нея, османската държава укрепва вътрешно и увеличава бойните си мощи. През следващите десетилетия завършва завоевяването на балканските страни и застрашава държавите в Средна Европа. Нашите земи стават изходна база за следващи османски завоевания.
Едва след повече от век, устрема на Османската империя била спрян след битките при Малта, Лепанто и Виена. Само да го